Здравейте, YouTube! Аз съм Фрости България и днес искам да ви кажа, че правя giveaway на GFX Pack. G-Inductions ми го даде, за което много му благодаря. И за да се запишете, трябва да напишете рандом коментар, примерно браво, или просто рандом коментар. Така. Или нещо от този сорт. И като събира повече абонати и 20 или 30 коментара, тегли победителя. И да, това е. Чао!